И сега дойде момента да представим нашата прекрасна гостинка. Една жена, която ние много обичаме и с нетърпение чакаме. Дами и господа, Румяна Коцева! Ето я! Толкова е сладка! Радвам се да те видя, заповядай! Толкова е сладка, здравей! Не, не, не! И направо започваме с песен. Коя е тя? Това е песента "По пътно настроение". Оха! Маестро музика! Руми, заповядай! Ти се. Добро утро!